3, 2, 1, Camp Кемп Survival! Сървайвъл с диаманта на Кирка. И здравейте на всички, аз съм Спартал, от това епизод номер 24 от нашата поредица Minecraft Camp Survival. И променям епизодите, вече са много по-дълги. За Чот да тема ги зелеги убиеме след. за по-бързо драго, защото като снимам, на никой не му се взе тия тъпи типове, тъй че ще се похуя по един час. И ще купаваме, ще трошиме водолки за къщата, която вече е на Ники. Ники е Аз забравих да лазерен купя зверен. Ники. Той ще замества водолки, защото той е псих тапанар, петал от грозен пенерас. И Добре, да живее в неговата къща. Къде е взриве? А, не чак Ето, толкова сериозно. и нагоре. Застигнеш до леглото си, ще скача. Това е на водолки са къщата. И това е Взе Солариум. от всички Adventure Map. дърво, той нищо не правеше, той само... Солариума. Той е една... Да, Солариума, той има Солариум. Аз имам Adventure Map. Той Steam нищо няма, в честа няма нищо. Той взима всичко от нас. Това къли е, бе, Саш. Прекрасно кръстина. Добре. Не се трябва кръда от вас, да. Ела да ти покажа А, склада. чай, да ти покажем нещата. Склада е Е, важен. тук е склада, четеш и взимаш. 4 Blaze Rod. Имаме много неща, имаме ресурси, имаме оперма, имаме. Още нямаме такова за отвари. Аз го привех, Саш. Сам мисля да ходя да намеря Трябва недър. да си Не, на гид. всъщност ние имаме недърлар, нямаме соусън. Дайте ви броня, нека. Аз бях намерил. А, имаме недърлар. А, имам и соусън. Окей, имаме соусън. Опа. Защото бях ходил. Сега Ама, ще май не направя снимах, направя. се спомням. Саш за теб си. Ако в предишното Сега ще видео не направя съм една броня, снимал как купая това, всъщност да купая. Аз бях в недъра малко. Е, я Саши, Саш. знаеш какво ще правим сега? Недър. Лабораторията. Ооо. Къде ще бъдете? Защото тук вече нямаме никакво място. Опа, як. Как ме вижда? Някой е срещу. Той как ме вижда? Вече не. Ники ги Между другото оборудвахме. имам кирка с ефективно сил. А може ли... Меч, не. Печка. Вземи си направи. Ползвай моята, ако искаш. Окей, о, тук имам ова. Умрете. Нямаме много лапи. Сега ще знаеш къде ще направим лабораторията, защото нямаме място. Ще направим под Някоя земята. къща. Под земята. И може и в на Ники. Това кофта. Това може мазе да си направим. Може. Саше, знаеш какво ще направим? Мазе. Мазе. Моите къща. Ела тук. Да виж как. Значи то ще е капак. Сега ще покажа как ще си направим. Да. Е, сега ще гледам. Упс, фейл. Често до набор. Ето ще имаме капак. Кожата ти я взимам. Е, така ще е капака. Ще го отваряме и ще слизаме долу. Сега ще го изпочвам. Какво имаш на кирката, съм не разбирам. Silk Touch 1, ефективност 3 Unbreaking. Аз търся печка. Дай да копам. Скачай вътре, копам. Печка, печка, печка. Знаеш какво копам? Не, да рама. Ела тук да ми помогнеш за мазето. Е, нямам, айм то. Нашето мазенце. Тук ще ни лава, тъй че. Много изпитваме за това. Още? Ти имаш дъма лопат. Аз нямам, защото съм копенето. То моята почти се щупи между другото. Да, вече няма. Рит. Да, аз имам и дъма. Окей, изкопай го. Още 2-3 купчета. Да, докъде си го стигнал там. И после едно на страна. Аз ти им си направил пата. Аз ти имам на разходка, ще ви открадна малко торчове. Окей, чакай се. Поне ти ще направиш нещо, водок си нещо. Водок си нуб. Добре. Водок си нуб. Ще взема една дъма. Взем дъма кирк, не, взем три диаманта. Най. Страхуен И малко айро. Това за храна. Имаме ли чет за храна? А да, ето къде. Да. Това е за енчант. Чакай ще пътвам това. Какво беше тук? Лопата ми трябваше. А, да бе, добре. Сега ще аз ще взема един диамант назаем. Просто няма да се мъча с тези железни глупости. Трябва ни се падне късмет и... Изи. И отиваш да купаваш сега. Да последния път. След намериш 40 диаманта. Е, не, 50 бяха някъде. След това, 48. Да, 48. Сега да продължам да купая.
Моб фермата спава малко. О, дърво. Моб фермата спава малко, това е достатъчно. Тук е половината. Аз ще убера целия шугъркейн. Аз ще остава малко. Опа. Познайте къде излязах под моята къща. Е така ще бъде. Мазенце. Имам ли турч? Тилна експедиция. И те. Торч, торч, торч. Ще го торч. От какво ще ни е мазето, Саши? Какви айтеми? Аз ще скупа земята, разбира се, за Солсан. Ай, така ще бъде. Значи тук какво е мазето. Имаме ли Солсан? Да, аз имам. Недър го взе. А имаме ли недър? Имаме недър, бе. Всичко имам. Аз не съм го заснел между другото. Като съм го намерил. Мисъл, нали помниш като умрех? А, да. Тогава спря епизода. А, не спря епизода, ами... След това, като спрях епизода, някакси ходихме да ги намерим. Окей, там ми... Тук ще има бенч. Сега ще го направим като в нашия стил. Моя стил. Баня стил. Разобрах целия Sugar King. Стоих една линия. Ники с ачивмент. Ники има ачивменти. Найс. Много ясно. Повече от водок. Да, наистина. Той е нуб. Той е нуб, нуб. Той това нямаше напред. Бах ти блок лага имам. Къде е сложа честа? Не, е много голям блок лаг в момента. А, чай са. Честа? Честа? Путвам тук. Де да знам къде да си. Някъде. Имам бутъл, бе. Ама га не тука, бе! Там. Там. Мани го там. Че, разкари го. Това беше перфект. Не беше. Ем. Айде там да бъде. Там ти шугър кейна тук, защото не може да го разнася. Много блок лаг, бе. Много блок лаг и на мен. Не знам, що е толкова много. Оп, ще мога. Сам излиза, че плантва може. Не, аз плантнах такова. Това. Да. Що си ме запушил така? Що трябваше да излезна. Добре, и аз трябваше да излеза. А, да, и аз, го бях запушил. Е, сега вече има стълби. Да, така. Знаеш колко копам? Едно, две, три. Аз това правя. Копай, Саш. Това мина по тебе за право. Блоклага вече не се опре. А, ядене не трябва, аз ти мога пилиш като сега. Тъмно е, ама ние сме защитени. У, тази ферма. Интересно. Сега се опрема. Как 12 чинка ви отли сте вас, ще ме казвам. Мен не ми трябва толкова голяма чинка, което е тук. Колко хъпо са? Много сало. Так, стига. Аз ще... Оу! Имам много мула. И са вече ми дам. Шестнайсто нещо. Мазам 23. Те падат нещо. Падат? Не малко. Там падат не. Два пъти или три пъти ги обра. Стигат. Тя неща са изигра. Окей, аз съм в холма. О, това е попали нещо. Водоки са единственото нещо, което... Как? Да, и то не е хубаво направено на водокица. Трябваше да го изпече това пиле.
Водоки! Осрал си фермата. Що имаме сурово пиле? Това е некачествено, точно като в Макдоналдс. Кефси. Кефси по-хубаво. Кефси по-хубаво. Да, Макдоналдс е по-зле от нашите жители. Познайте какво намерих. Айрон. Желязо, какво? Айрон. Айрон. Много ясно. Добре, аз ще хода да направя... Да направя... Не. Имаме ли някакви неща ценни? А да, имаме в честа за това. Значи имаме Sugar Cane, нали? Дълги оставихме след. Free Potion of Swiftness, безплатно. Идеално. Ще направим много такива. Само че шенца. Много ни трябва. Ами те ти лесно заправиш? Да, но няма никакво стъкло. Никой. Ами, има пясък до... Но намерих някакво пещера. Аз ще ти взема екипито. Една печка си забра да изкопаеш 20 желязо. Ай, в една златци. Е, тук ще му остава. А, да, я да им са. Копам направо. Мазе. Аз, мене мързи да го правя това мазе. Хубаво. Мисля, ще си от дърт дрен. Дърт е най-полезно. Стига да върши работата. Не да работи. О, ние ти си взел бая такова. Аз ще го направя всичкото назад, почти. Обсидиан ще ни трябва ли за нещо? Не. Саша не ми хори за обсидиан просто. Като водоки са вчера, дето умря. Но веднага ще му вляза Фенда. Ти той веднага се появи тъпият дракон, братле. Не знам, първи път като Саша влезе Фенда, удари пигмен и после го доведе в нашия свят. Това беше в Недър. Това е другата Фенда. Само това помня. А да, това не да не се... А сега ги избивам тези педераси. Изби ги с енчантнат меч. И ме убих. Да, и те убиха между другото. А даже лега подробност. Ама, и двамата бяхме като ти и те убиха тебе. В смисъл, аз не смех да те удариш, защото аз те ударя тебе със сигурност. Мене е малкото пигменче ме сарито. И малкото пигменче ме сарито. Малките са най-тъпите. Дори не са ги нъртнани. Направят малко по-малко HP, без това са недорасли кидва. Може да недорасли сега. Много недорасли. Лъкове. Какъв демид свалях с лъка. Аз там бокуци в честа, защото не ми трябват. Взем тия бутилки. Аз викам да си направя по-лошенка за свитнес. И направо отивам в недъра да троша неща. Окей. Сега поне блок лага не се опре. А, чай се. А, забрай водата, бе. Дай, тук трябваше да има вода. Тук ще има вода, да. За мен е 3 отвари. Да, аре всички ще ги напълна. Ще ги направя за swiftness. И вие ще си ги ползвате. Ааа, да. Така, така. Така. Недър лард, недър лард. Окей. Не е не е много готино мазето, но на кой му пука. Ние ще влизаме много често в него. Нали работи? Доста често. Да права такова. Права полшенки за swiftness. Ще има 3, 6, 8. 8 пошенки. Аз ще взема 3 от тях. Айде по-бързо да кучи. Така. А, да. Айде го. Редстоун. Пошен на фитнес за 8 минути. Това са малко. Найс, найс. Айде, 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 аре чисто на хода в мината. Снял химик. Локъл брърли. Саше, трябва да взема наградата Overkill. Overkill. Взех наградата да енд последния път. Ти няма бе.
Ами, не ми трябва. Ти два пъти те убиха на всичко за добре. Най-всъщност ти мина на крети. И после пак те убиха. Също чийка. Идна. Поне ми даде лък, а т.е. стрели. Ние начанахме 50 лъка и нито един нямаше е такова. Което не е чест. Добре, аз имам, оставам в това, в честа. Малко бутилки. А в това аз ще взема 3 такива полшенки за Swiftness. Който иска да си взима, има 3 полшенки, ако не ще си направи. Не е толкова трудно. Просто слага Nether War, после слага Захар и после Redstone, за да му е по-голям. Опа, фейл. Добре. Къде е това с 3-те минути? Окей, това не стига. Окей, аз стигам в Недера. Чао. А, мазно зомби и лак. Да, лагри. Де лагри. Окей, аз продължавам. Недера съм. Чай, аз тук спазах координацията. Саш, ти тук на лище имаш ли това за холма? Не, нямам ли. Какво? А, тъпа. Но мраза като е с главни букви и не работи. Кое ма... Това ме разликата? То няма... Не, не, не. Право намерих диамант. Дъма? Де, тук се чуех. Позърна. Арва целина бе неща. И бях само чест. Та ферма още не съм я направил. Като я направя ще бъде много хубаво. А, ето един. Скари. Та ферма трябва да направя с хора, защото тук ме пусна. Мангали. Ето го спаунер. Мис, мис. А ваш си е доста. Къде влезе да го учите? Окей, тук ще ми е по-скоро. Мис ми, мис ми, мис ми. Пери, че има чакачка. Мис ми, мис ми. Токио. Не знам сега какво да правя, това е... Това е... О, те се сбиха, найс. Това е моя шанс. Скарай си, бега. Дома се появи гаста. О, тук е изи. Зек, един дроп. Проблема ми е, че трябва да... О, те се бият, найс, найс. Това е може. Бийте се, бийте се. Майка ви ще пенераст. И Winterskin, умри да е пенерал. И ме насраха на ти. А, Winter дошто. Окей, аз пих Potion. Така не се прави, или такова. Лошо ми, аз сам не знам какво ще прави. Знам, ще бягам. Те си подпалиха спаунера ти. Биолитки е там. Ще ме фокуснат мене. А знаеш кой ще ги убия? Да, те се бият постоянно на гали. Майка ти ще... Това си не мога намеря диамант. Запалиха на мръсните. Чай сложи кита на едно. Арра, мангали! Дахте ли ми се? На майка си се дах. Това бяха... Стана вода. Пуцей, не мога оцелиш. Оцелих един. Уй, там е. О, е манго. Убих още един. Не трябва да се спамват. Не трябва да се спамват. Трябва някак си да им спре спамват. Скари се пак ти, бе. То те така ще се спамват. С торч или без торч. Пак ще се спамват. То целта ми е да ги затворя някак. Аз нито материали имам. Ах, тук е един. Фейл.
Эн или умрет. То не са ни нужни толкова много, всъщност, защото... Нека да, по две такива... Окей. Ще накупа недър купченца. Е, там се е спалнал един мангал. Да, сега поне няма толкова голяма сила, защото съм малко. Тева майката, още един ме оцели. Значи, разни са. Трат ми отвари за файерите. Аре бе, оцели ме. Майка ти ще оцелиш. И през ограда ще мине на всичко. Аз ще ги щупа ти оград. Нуп. Поне не щът да се спамват повече. Или щът. Чай да ти не умър пак. Мраза ги, мраза ги. Пак си превзеха място. Ще видят те. Аз ще им ден... Ааа, 50. Изтрели, че ми свържат всеки момент. Тук е прати кроме. Отзад ме треса нещо. Ще е трудно да направя скапа на ферма, защото просто ще е трудно. Стрели, че ми свършат вече. Имам още една. Зато да се трябва да се пари. Аз докато я построя, тази ще свърши епизода. Оли шит! Да, он я избега нагоре, като най-мазния педрас, Азис. Аре, бе! Аз не е мазан, като педрас. Ай, нямаш чарка. Какво знаш? Ами, някакъв мангал от там ме цели. А тук има още. Не знам дали откъде дойдеха. Пък, се. Това оцели преседата. Сега ще направят война. Направете война с тъпите нубове. Без това не става за нищо. Уца. Мисна ме. Е, тук беше старата. Тук трябваше да е, ама не. Нямам повече стрели обаче. Даджи да, даджи да. А то педрас тук се заразва и пълня нуп и се опитва да направи нещо, ама не може. Дай да продължаваме сторежа. Сторежа на моб фарм. О, спална хрик. Нуп! Аре, пуцай бе, пуцай! Как? Пах ти! От земята ще се движи и огнена топка ще бъде цели. Добре, аз нямам нищо против майка. Аз се подпалих леко. Аз нямам нищо против Майнкрафт. И на всичко горе удрат ме, леде ми. Шигнах манкарите. Мики някакъв е след минат. Ще пуцаш? Пуцаш майка. Аз се запалих като първият на фанар. И като се подпалиш, не да разнам, че умора. Абе, аз се разкарих. И бе, манкар неща. Аз съм тук на едно сърце. Добре, да, айде на две сърце. Веднъж ще завърша и тази ферма. Ще е изи. И аз я завърчам. Малко минах преди малко на гейм мод за 10 секунди, ама нищо. Не сме видео. Да. Пък. Умри бе, нещастно копаленце, мраз да ме запалят. Добре съм на 15 и никакви диаманти няма. На 11 се копат. Не беше 15.
11. И ще избяга като мазен. И няма оцели. И ми свършиха анамиса. Камани. Значи най-мазно през вратата се мина. Not worth. Фермата е готова, by the way. Да. Сега трябва да правя само пътището отдолу. Как строших купче? А, да. Аз гледах набързо напред, защото ме дразнеш. Писнем на тази дупка, искам да махна. Отивам за айтем. Това газ ли беше? Не. Вече мазен газ. Но е, след 50 години усилен труд. Успях да реферма. Фермата и да направя нещо. Аз копам ли? Копам. Хвам да е едно. Нещо. Но нещо повече от... Кирпи стъпи вече, нищо не съм. 10 блейзера. Ще му правим стринг потион. Само ме яд, че минах на гейм, от сега се чувствам много зле. Намерих так желязо за сега. Та има един мангал. И аз съм желязо, но... Ето минават, значи те тъпите Майнкрафт. Скапани бъкчета минават през стените топките на блек. Айде, то ще е. Слушай ми една такирка. Аз трисам се. Търсим диаманти. Диаманти. Е, единия ще излезе като първия мангал. Като всички останали. Те всички са таки мази. Аз ще затварям вече. И само едно злато намери. Аз имам 6. И 7 стака редстоун. Нуп, аре зидите бе. Това не ви убия. Ей, това мина през стената мазно. Не лапи. Пикол. А лапи си аз. Саше, моля да запишеш координатите на тебе. Не, всъщност... Да, ще трябва. Fuck you! Може ли? Сега точно за малко за ебата. Кажи като може. Окей. Okay. Да, не си намерил нищо. Чай. Казвам. Минус 200. 56, 92. Минус 256, 92. Записа? Айма, нуп. Аз му пребавам чарджа и така. Пак ще ме удари мазен тигрин. Уинтер. Уитер. Уин. Уитхер. Миксер. Йона миксер. Фаре бе. Чай, че той има чардж. Той има чардж. Те се бият на мелети. Аз искам вкъщи сега. Направих такова. 26 паудър. Ай, ще чакам още един спал. Пак ме запалиха отвънка. Честно. Саше, може ли това? Нямате за холма. Нямам. А, за холма нямаш? Мхм. Аз как се... Минус 350 беше.
как се предуга. Ти си до портала, да? Да бе, не си до портала съм, а знаеш колко търсих този замък? Не знам, аз за портала нямам. Поне отиди в холма и ми кой. И ми влез в портала да избягам поне. То и аз съм на майната си. Ай бе, аз тук няма излязки. Искам някой в холма. Няма никой. 350, 64 и... Скъде не ги знам. Аз се избирам Блейзър. Откъде ме отселват? Дразна се много. Ще ги избия тия Блейзър, всичките. 50 Блейзър, докато са се наредили ме пуцат и отвънка ме отселват вътре. Аре бе! Дахте ли се на перераз? Не го имам, я сега ще излезе. Как меле мазно бие демидж? Изобщо не трябва да бият меле демидж, те летат, те нямат ръце, пак. Не те ми, че ми бил това смъка. Аре, че да ти си мъка. Къде са на тя? О, долу има магма, те всички са долу. Аз тук кланвам лево. Те всички са долу, аз си мъка. Има един горе. И аз идвам при вас с мангар. Мангар. Пятдесет! И големите слаймове ме гонат. Мраза ги тях. Всички ги мразя. Чакай, тук има едно маличко. Не, няма да дропне магмата. Трябва ги бейтна. Някакви си, защото ме виждат. Някакви ме виждат някои. Е, купче, ела тука. А така, браво, добро. Добро купче. Браво. Сега ще умреш, съждам. Майка ти ще даде раз. Се развиш на мънички. И те ми бият вахти демиджа. Те са на всяка. Те дори малките им биеха май демидж. И нищо, не дропнаха нищо. О, фък, има чарджове всичките. Е, обиди това. А, вие какво правите? Копам. А, има още един там. А, тогава се тъпана. Къде е оня последния? Къде е последния? А, горе чак. Аз се бия с слайма. Малко нуб. О, магма крием. Ще има фаери за... фаери за стикс. Аре, падайте там бе. Сега трябва да се върна обратно. Да, нещо не ме пресреща. О, вътре са. Вътре има трима. Бияте смелете като мангали. Умри. Са, някой да е вкъщи? Не са, че папа. Как мога нямаш координатите за холма? Не, къде да ги има? Еми, аз мисля, че ги имаш. Да ги имах на другия сервер. Няма, пак, мисля, че ги имаш тук. Не. Добре, са пилитата на лъдък се доживе тук. Че нямаш иначе. Аз съм чардж. Окей, 3 лода от 2 блейза, а нямам лутинг. Окей. Това е редки. Ето пак има някакъв мангал навънка. Те откъде идват толкова много? Има чардж. Не мога да отцелиш ме нещастно. Не можеш. Ох.
Аз тук трябва да да фарма, докато не е тако. Докато намеря портала за вкъщи. При портала съм е малко също. В Недър ли? Да. Аз айдам. Влезе ли? Да. Синики. Само че са ни трябва координации тук. Координация на портала. Тук имам табелка. Добре, Ареш е на табелка. Минус 199, 50, 86. Минус 199. 50, 86. Ама аз така и не... малко заглушил. Чакай, чакай, ще тествам нещо. Да видя къде ще ме спавам. Да, бот фейл. Аз не искам да ме спавам там. Чакай се. А, Ники, моля се върнеш сега в мен, да? Да се върна? Мхм. Защото да се върна за другото място. Да ги запомна всъщност. Е, тук ще бъде тая. Това се загуби в къщата. Къщата. Минус 187. Как цяло и пет, бе? Минус 187. 53, 71. Още съм малко обърх. Я се тъпа са, тъпа. На 187, 53, 71. Да, значи няма умър. Ай, тук, да идеш нетъра. Да. Добре, ще влиш. Колко пъти минахме? Там са. Защото не искам да умъркат предишния път. С телепорт. Окей, аз записах координациите. Значи не е трябва. А, забрави ги. Минус 187, 53, 70. Минус 187. Минус 187, 53, 77. Добре, айде ми тук. Събрах вот ми трябва. Окей, хома. Ледърс. О, хома, вали. Ледър, клир. Я ви сам азето. Окей, сега остава само да намерим малко такива. Ендерпер. И ще хоме. И мога ходим в Недър. В Недъра съм. Той е за Фендър. Не, това си енчант на мен просто тиите. Аз меча. Защото съм 25. Съм 25. Ще трам ли в Недъра или не? Какво? Ще трам ли в Недъра? Ама аз дойдех смисъл. Аз съм вече вкъщи. Мисъл, аз телепортнах, ти май не си ме видял. Не. И написах табелката и ти... И си отидох, мисля. Вкъщи съм вече. Лапс. Окей, имам магма шлем за fire resistance. Другия път, като вляза в Недър и го изпивам, това и никой нищо няма да. Ще му се ера на гали. Аз мисля да стане нощ и да ходим да се пием. Чай се да педа. Това ще ми трябва тук. Чай да топна, Ники, че аз тебе забрани топна. Само да се телепортваш. Е, координатите на къщата някой? А, ти не ми ги каза. Телепорт се до мен. Кхм.
Че, 35. Дори бутнах тъпи микрофон. Ти с микрофон ли си вече? Да. А работи ли? Не, работи. Не работи. Последно работиш ли или не? Явно работиш, към го говоря. Крада малко си. Значи сега ще можеш да таковаш, да говориш без таблет. Само че се чуваш леко по-тихо, аз не го забелязах. Което е хубаво. Трябва го настроих да се чува толкова. Окей, аз няма да. Оф, тук обсъдя на моя съзвечник. Ти къде си? Ей, тук, като къща. Тук няма обсъдя. Паднах лава. Геймот едно? Не, няма да умра. Май. Цъкам ръчката. О, автоматичната ферма още работи. Как иначе? Идеално. Добре, на орех. Само ето не знам всичко, що влезе в купа. Точно до мен има вода и аз... Да. О, масив лак. Так, так, так. Колко ме? Време съм снимал. А, 40 минути. Окей, още 20 за епизод. Как го да съдиш? А, трябва да насъда пак ти букути. А, мога да ясен, един мен човек. В потръща правата. За спалата версия на игра. Сега един час видео ми е по-малко от половината на едно обикновено видео, което правих преди 10 секунди. Оф, колко крави имаме. Нищо, мен не е лично. Сега да бием от пана. Имаме ли ти? А, имахме кошки за яйца. Както яйца за тиквани файл. Окей, 10 яйца. Как се тикви? Да, но са 10. О, блок лак, the best. Обичам блок лак. Как обичам да ми блок лак ва... Окей, тик фид лай се. Но малко отцая. Кой е смахнал шугаркейн в фермата? Аз се оставих малко. Да, виждам. Не, смисъл няма мафей. Пак ще си... Ей, аз не съм я малко. Сега, какво ще го ползваме това смисъл? Шугаркейн? Да. Не, за какво ще го ползваме това с водата? А, ми и за нещо. Окей, аз правя малко тъпни файла. Правя си им пророки. Да си начаднах кирката и меча. Какво ти се падна на меч? Non-breaking 3. Само това? Mm-hmm. На 300 ни? На 300? Точно ни. Е, поне взимам само кирката. И кирката ми е efficiency 3, unbreaking 3. Още му опрем от трови с тези глупости. Мах! Аз ще събирам лъкове да си направя накрая един хубав. И стрелица. Аз ще тира малко в недъра, да. Ще ни трябва лък за енда. О, тук сме имали близ пред. Аз ще ги знам, ще ги направим. Трябва сега да се стъмни и да ходим да събиеме с ендер, мани. Защото ще ни трябва следва. Ааа, спомням си го този спаун. Кое? В недъра спауна, дед ни беше тук, пред ангел. Ага. Ма, за какво ги събирам тия? Ама, айде. Няма какво стринга тук. Да си направя един хубав лък. Ето. Един не използвам лък. Оп. Вече използвам с лък.
Авто, дъжд. Заваля ли? Да. Мазвам с капан дъжд. А тия координати, деца на портала са за портала или за Блейз спаунера? Кое? Координатите на портала. Това са за Блейз спаунера. Ето, за какво ги слагам на портала? Как ще ги видя? Не знам. Запиши го на портала на лище, защото аз няма табелки. А, чакай. А, тук има да слагам. Значи ще ги подреда, така че аз... Да. Същите се. Ето ще ги е по-наподашен. Не да лардове. Лардове. Да лардове. Так. Окей, който иска да спре поушенки, има в честа шишенца, има... Не има ли за Fire Resistance? Имаме едно магма купче. Искаш ли да направя за Fire Resistance? Не още. Аз ще направя, защото няма за какво иначе да бъде. Fire Resistance. Аз ще копим. Направя три поушенки. Сега като се стъмни, отиваме за такова Enderman. Тоест малко се стъмни. Искам, ако намериме такова, намериме ли поне 20 бери, ще е много хубаво. Ще е идеално. Тук ни трябва да 12 да го запълниме. Ма то ние няма да го хакваме толкова силно. Имали сме една полшенка. Фейл. Изхабих току-що една Ender Pearl като идиот. Кликнах с десен бутон и не оцелих. Няма по-чености букуци, мен. Иначе блейзове имаме 48. Напълно достатъчно. Хайде, хайде. Fire Resistance. Ето, за Fire Resistance. Speed 20%. Пак е по-добре, нищо. Fire Resistance. Добре, вече може да плуваме в лава за 8 минути полшенка. Така. Пак за бърца. Добре. Някой не разбира. Ама маха да разбира. Опа се. Аз ще взимам тиките, не със тиките. Тук ще сложи стъклото, защото съм тапак. Тук трябваше да е заенчант, ама никой не е по заенчант. То често за Бокути се е превърнал в чест за такова, за ресурс. Номер 2. Ами той е пълен другия. Ще удари е пълен, да. Окей, аз ще им да се бия. Аз си спирам кола. Мангали! Имаме ли по... Аз ще направя почнати да стрем. Ако. Си взема... Едно ръсто. Така. Само че аз нямам шишета. О, взайби ги тия почнати да стрем. Ще изчакам. Отивам да превия нубова. Не, ай спокойно. Блок плак, форел. Добре, аз... Имам сибо на моята къща. Имаш какво? Аз ти имам да преди много. Пая ти! Арчи, лава! Не, много лава, не трябваше си игра на другия комп. Ох, обичам лава! Как мраза да си имам. А, цингоман. А не, просто ми прече някакво от растението на цингоман. Скапам педал. Искам цингоман. Аз търся само цингоман и страли съм и другите. На XP. Другите си имаме идеално. Може да бъдете.
Time to strike. Time to strike. Пустинята. No time and end. О, как ми заби. Баси тъпата игра. Баси тъпата камера. Ендерман, виждам го. Не, това е кон. Бум. О, джиди. Как взривих един мазен. Давай. Продължавам. Нито един ендерман. Аз трябва да направя на хард. Истина да го спори да го направя на хард и да го спуска. Ще ни трябва тия неща. То е на изи, нали? Да. Здрасти. Ще го направя на хард. Става е, да го спра за малко. Добро. Да. Окей, стоп, пише. Да, и Майнкрафт. Крашна. То вече е на хард. Не мога се свърши. Вече е на хард. Сега ще го пусна. Ето вече работи. Би трябва да работи вече. Старо пишка. И пак нищо не се спава. А, ето един си. И 50 скелета. Трябва ги бейтна. Отваря да спит. О, някакъв по-броня скелет. Трябва да се пъти по-дра. Къде си първи циден на сега? И слагове може да убия, нали? И нищо не ми дава. Вие ходете някъде се отбиете. Аз съм. Не дара и лава бутет. Тратни ти е пер. Защото много е мързи си бил. А, ето е това. Къде са Дани и Ники, бе? Дани на море. Ники. Той май се върна. Не, не знам дали е тука. Узавля дъжи. Много мраз да завали дъжд всички дърва. Що ли толкова много дъжд? Що ли толкова много дъжд? Защото веднъж го спра и сега почва вече да вали към много. Не знам що. Пребих се на дупка. Това. Заради то дъжд ми изгониха ендерманите, те отидат всички в пустиня. Дъжд не вали. О, ето една перла. О, мисля. Четири хита. Yes. Ето от трех днес ще стрима ли? От 8, да. Ще го гледам. Той всяка вечер стрима. Да, вчера вече чух. Той събира вече, но... О, картоф. Няма ли картоф? Имам три перви. Това са три очи, за никъде не стигат. В смисъл, стигат да намериме къде е портал. Аз поражавам... Имам два лъка от скелет. Найс. Аз имам един пълен, не изхъбен. Аз си събрах 4, за да имам един.
Хубаво. Май, аре ще побия малко мова без това. Трек спи. Unbreaking, това го потруших цялото. Unbreaking. Unbreaking 3, я ще попих кирката. А, кирка. Си във фермата за мова, за това ли си? Ето, а... То на хард спаунва такива бронирани зомбите, които са тъпи до сега. Аре, само пермата би трябва да спаунва повече. Ами аз съм в недър, ако паза каква. Не, в едно съм нещо не спаунва. Ммм, каква? Аз със аси не ехам. Нубил. 27 манила. Аз съм 29-та си отивам до портал. Чай, че експито. Ама тия, защо се направи толкова тръмно? Бутилките се взимат. Толкова зомбиш, като трябва да тренеш тия много вече. То по-добре си избиеш зомбите, да си взимаш експи. То една експи бутилка дава много малко. Все едно си убил едно зомби. Но в фермата нищо не е спълнало. Ам, защото е тъмно, тези всички навън. Ей, паят на стената, как да ти... 50 крипъри има тук. Аре, паяче. Да, и единия се взриви, експито замина. Окей. Какво му става си? Окей, аз само се бия тук. Да убия много. Аз ще звърнам не да да. Как си? То слагове... Да, не се дърви така. О, ендерман. Дай, сега ще ме пуцаш. Няма. Съм гоманата да купи. Ето да, така твар. Вече имам 4... Мочи от теда. Как има стилер в скапаната ми база? Да, ни лутинг, лутинг да ще не бъде. О, скелет се енчантнат лук, дай ми го, дай ми го, дай ми го! Това има на лук. Unbreaking едно. Пак е по-добре, нищо. Мазни пуцащи нещастници. Оставам ти го в честа до вратата. Мрете. А, не, всъщност ще го взема. Аз имам лък, ви какво си мисля? И аз имам. Не, аз тия мангали ще ги. И го оставам в чест. Те сега ще се подпават от слънцето и ще ги. Чакай сега да видим дали може нещо. Да, ли няма оцели отзаде. Он няма оцел в трети два. Аз за малко да умра. Сашка жива в това, в ония сервер вчера, дето ти ми каза координатите грешно. И аз се спалнах при едно село. Аз си ги казах правилно координати. Ти ми каза 300, каза само 67. И се спал на прямо такова село. Село. Вим Ники, какво прави? Това ще го видим, Ники. Да ми видиш знак. Моя похва. 28, йо. Аз съм 30 вече. Не знам холма къде. Бе, ние сме в холма. А. Здравей, Сашко. Здрасти, Ники. Имаш ли диамантен меч? И кирка. Не. И лопата. Да, имам кирка. Вижте ми символа на къщата. Какъв е той? Те е много диаманти. Свети в тъмното. Чакай малко. Ето тук се вижда най-добре. Гледам колко камерата може да се. Аз ще го направя по-чето. Елате при фермата за кравите, ме вижте къде си. И така се вижда най-добре. А това ти какво ли е там? Аз го видях много. Я. Ай на крафтинг тебе. Се вижда най-добре. Чува се ли един час да се спира. И да седи в тъмното да се вижда. Тя новини какво вика? Сам някой ги гляда. Морко. 42 кила. Аз мисля да следващи да... Да откейп на енда. Ай го мача.
Ще си направим златни ябълки, да правим зомбитата, okay. Вилиджери, да трейдваме с тях. Да. Защото и това ще бъде всичко, гледайте.